Имаш идея за платформа, ясна, структурирана. Знаеш какво трябва да прави, за кого и защо, но не знаеш откъде да започнеш. Да търсиш програмист на час, да се опиташ сам с някакво ноу-код решение, да се надяваш, че някой ще разбере какво искаш, без да говори твоя език. Знаем. Там са всички в началото. И затова повечето платформи никога не се случват. В сайта ми БГ правим нещо различно. Ние не просто пишем код, ние превръщаме идеи в работещи дигитални платформи. Работим с теб стъпка по стъпка, архитектура, логика, UX, MVP, тестове, потребители, развитие. Да, звучи сложно, затова ти трябва екип, който не само разбира технологията, а разбира и бизнеса. Да, не сме ефтини, но ако платформата ти има потенциал, ще го отключим. И няма да изгубим година в поправяне на чужди опити. Имаш идея? Заяви консултация. Покажи ни я. Ще ти кажем дали, как и за колко време можем да я превърнем в реалност. И най-важното, ще ти кажем, ако не трябва да я правиш. Защото понякога най-добрият съвет е този, който спестява години.